смисъл на... Как се почувства толкова рано да родиш? Все пак си още малка. Ами да, старото и нещо вече. И какво ти беше отношението? В смисъл, ти си отговорен човек, щом си предложил брака. Да, си взимам вината. Знам, че съм виновен и си взимам вината. Но не се ли притесняваш, че е много млада за теб? Да ви кажа, притеснявам само какво да направили по тази граница. Какви са ти плановете за в бъдеще? Не. Не искам други деца. Едното добре.